Здравейте, приятели, аз съм тръгнах с регистрацията Адриано Дедечес. Дай, оправих си бъга. И тук с мен е Динко. Да. Дай, ако... Чакай. И да, миналия път умрях, защото когато влязах в сервера, видях, че съм умрял. И сега Емо ми хвърляше XP колби. Да, той е долу. Той ми хвърляше XP колби и си енчантнах този меч. Ето го, Unbreaking Black Knockback 1. Диамантов меч му се появи. Енчантнат. Добре. Да се наям и да скачам. Само... Да, ако влезете в сървъра, вижте какво има скрито. Блок. И аз скачам. И Емо прави с микрофона, че много тихо се чуваш. А, не се слуша. Блок, блок, блок. Емо, прави си микрофона, много тихо се чуваш. Добре, де. Опа, извинете, че свиркам, много гадно се чува. Малко по-силно, обаче на клипа няма да се чуваш. Затова си го по-силно трябва да се чуваш. Да, ще отида за Diamond меч. Ако оцелея там. Не, няма да ходя там. Бум! Ти ще мреш? Леле! Добре, тук колко мечове ще намирам? Добре. Не както винаги правиме, когато губиме време, вземаме само това. Един меч и едни пържоли. Храна. Не! Воу! Емо, много се оживяваш. Много тихо се чуваш. Ега ти смешния скин. Вижте го, вижте го. Так, се чува. Малко по-добре, обаче микрофонът ти шуми. Пак микрофонът ти шуми. Но, добре, видяхте ли? На 2 хита някой му би.
епизода. Добре, сега знам, че ще умра набързо. Ай, спя право. Кажи. Сега почти не се чуваше му. При мен не се чуваше почти вече. Добре, сега так. Много по-добре. Добре, аз отивам за даймонд на градник. Само се вземаш. Да не забравя ябълки. Хайде. Я ема ми даде, май. Ема, аз идвам. Кой ще бие Емо? А? Ти? Ти? Ой, Аз тук ще се защитавам емката. Тело! Лело, този си е силен. Добре, по-добре вътре да отида, за да ме убие този. Маняк! Умирай! Умирай! ой, извинявай. Ау. Аз Томас! Ела пази долу! Убих го. О, ти майка! Ади, аз пазя фронт. Окей. Диамант. Ако иска диамант е хубаво да знаеш какво. О, диамантът не запали, може да умре. Той не е всеки ден като за диамантът, може да си умре. О, майка сме. Колко става диамант? Трима! Поне никой не изпотя. Ради, аз ще трябва да оставим едно. И да, но е, бягай. Бягай, не ти въпуси. Кади, вътре съм. Мен му биха. Да, както виждате, хакера се върна. Знаете колко е късно да се убие? И сега ще се запълни с какви. О, една. Не! Никой няма получайте ми. Радвате ли се? Аз да. Добре, ще пина малко вода. Добре, напих малко вода и готово. Сега да си вземем меч. Аз качвам. Един заден. Не! На! 2 сърца! Съм! Ей! О, аз ти гледам.
Ядосах се. Ме убиха. Той мене също ме напада, защото те уби. Скачи от света, човек. Дразним се. Чакай, аз знаеш какво ще направиш за писачи да някой хора. Пълня си инвентар с леки пъти. Голд нагет. Не така не се правеше, бе. Голд нагет. Добре, съжалявам хора, но минава влак. Извинете, приятели, но минаваше влак. Аз живея близо до гара. Оле, Мари, мата. Ей, Мари, къде попадя? Наклещи се, наклещи. Ама... Пай. Уоу, за малко да падна. Ау, един диамантен бяга от мен, аз съм скарен меч. Ама лошото е, че... Аз го убиваш. Няма да го убиваш. О, това е бил диамантен. Не, как? Видяхте ли го, хора? По-голем хакер от мен. По-голем. Опа, извинете, бях се загледал през терасата и някой хвърляше XP бутилки. Ти ще бреш? Махи. Не, аз мога! Добре, как ще умра от този? Убила съм много такива, ама не съм, ама това ми е за първи път да умра от такъв. С железни панталони, железна шапка и дъма на гръдник и железни панталонки. Не. Добре, видяхте ли му къде му отблъсна? Видяхте ли къде му отблъсна? Да, и знам, че ме чувате копчетата. Дай на клипа може да се чува малко тихо. Тази кореца от нея. И сега. Няма. Oh my god. Снежни топки, каква изненада. Не изненада, защото аз и знаех, че тук има.
има снежни топки, защото аз си преди съм идвал. Тук май са XP ботъл. Ей, Това не може да се отвори. ами, Ела, ела. искам просто една бебита. Не, Али! не, как? Видяхте ли? На мен много просто. Скача. Добре, да отидем за Ендер. Дите, мате се телепортирате, аз трябва да бягам. Еди да ме убие. Не! Добре, бе! Ще започна да мразя този сървър. Дали няма вече само на как ние оцеляваме с хамачи. Ще снимаме и на сървъри. Папа! Ой, е свършил с проектите. Вижте! Умрях от толкова голям хакер. Добре, хора. Дано ви хареса клипа. И абонирайте се, харесвайте, оценявайте и чао!